До мен е неотразимата доктор Енджи Касабие, позната на много холивудски актьори, Боливуд. Енджи, здравей! Как се чувстваш на първия фестивал за инфлуенсъри и създатели на съдържание? Тук в Типър. Бих казала, че това е един от най-хубавите фестивали, на който съм присъствала, защото събират много инфлуенсери из целия свят, от различни сфери, то в информатиката, нали, медиа, фашен, Celebrity. celebrities, лекари. I'm Okay. very lucky да съм сред тях и да се запозная с много хора от различни крайности в това уникално красиво място. Уникална природа, уникален хотел. Просто бих искала да си остана тук за винаги. Ние всички оставаме. С нощи Енджи имаше два дебюта. Малкият син проходи на модния подиум, а пък съпругът ти, мистер Иван Раби Хелзейн, също показа как трябва да се разхождаме на котешката пътека. Как прие тази новина малкия на 4 години да стъпи на Еми, модния подиум? супер много се радвам, защото аз обичам да го бутам навсякъде, искам да има, да извада неговия характер и затова се радвам много. Да вика, викам, отивай, щом искаш, давай. И много добре се справи за първи път. Хареса ми това, че понеже той е много добричък и понякога се притеснявам да не бъде такъв много притеснителен, но слава Богу успя да мине подиума с. Разчупва се, беше страхотен. С нощи те видяхме в една много нехарактерна за теб ситуация, игра на българското хоро, изпято от Валентин Велчев. Мгм. Ами, Как се аз съм чувстваше? си българка много повече, отколкото Ливанка. Все пак съм си изкарала целия свят, целият ми живот в България и се чувствам и съм горда като българка, така че това е най-малкото, което трябва да знам. Какви са твоите съвети и тенденции за 2025, за да влезем Спрете да всички във спазвате, форма? спрете да спазвате всякакви диети, хранете се правилно, направете си приоритети в живота, здравето идва на първо място. За съжаление, тук са много благословени, че имат много природа, много хубава храна и качествена и то прясна. В България също, при много други държави това удоволствие го нямат, така че радвайте се на здравето и се грижете за здравето, това е най-важно.